Добре дошли в Рецепти за живота. Ние сме Катерина Евро и Славена Вътова. Ще ви поканим да надникнете в нашия свят. На майки, домакини, страстни кулинари и на жени, които не се страхуват да грешат понякога. Здравейте! Здравейте! Днес ще ви приготвим на много интересни ястия. Такива просто не сте чували, няма на света. Това е абсолютно гурме. Да, започваме с едно гурме от един грандиозен боб. Да, ма да ви кажа честно, сега моя боб се става като гурме. Това не е някакъв прост боб. Наметнеш там един боб, една шепичка боб и малко домаче и чушка. Не, това е боб с три вида сланина. Три вида сланина и понеже ми остана от преди това един бекон, за да не го хвърля. Останал ти е някога бекон на теб. Как се случва това? Ще сложи и бекончето. Да не си правя десерт. Да. И ще стане един много пикантен, разкошен, опикантинен, защото ще използвам супер подправките на пикантина и най-вече от градинските отгледани зеленчуци и сушени, които са без сол, тази чудна подправка, която аз обожавам да използвам. Да, между другото, наистина е много хубаво, защото са на парченца вътре всички зеленчуци, да. Няма сол, както ти каза. Да. И е супер удобна опаковката, защото се отваря, има многократно може да се запази вече всички качества на зеленчуците. Точно така. Така че ще си добавя, освен всички подправки, други, ще има пушен червен пипер, ще има джодженче, ще има... Ох, чакай, че така ми се прияде целинка. Дивисил. Хора, моля ви, не забравяйте да слагате в боба дивисил. И най-интересното, което е, че ще го сложа в една чудна тенджера, ще си замеса едно тесто, ще запечатам тенджерата и ще го хакна във фурната. А ти, красавице, с какво ще ме зарадваш? С този тъп карфиол ли? Ма какво му е тъпото? Виж го колко е красив. Прекрасен. Красив. Ето този целия, ето така както си е в целия си блясък тази глава карфиол, ще си остане по същия начин, защото ще изпека цял карфиол, но за да го изпечем и застане наистина много вкусен, сега ще видиш, ще го намажем с много хубави неща, ще се пече, после ще добавяме още неща, после пак ще добавяме неща, а въобще много интересни рецепти. И така 4-5 часа, така ли? И така, не, 3-3,5 горе долу ни се връзват. Искаш да се захващаме, че да се захващаме, ще е продължително, да. Започвайте тогава с карфиола, защото ти е сложен. Малко повече неща. Първото нещо, което ще направя е да си смеся подправките, които ще ми трябват за първото сосче, така да кажем, с което ще намажа карфиола и ще го сложа да се запече. И това са 3 скелитки чесън. Днес този нож, че се порязах. Добре, остър е много. Еми, с малкия, нищо, ете. Нищо, и така става. Да. А не знам, защо не си го обелях предварително този чесън. Нищо, и за никъде да не бързаме, моля си. Си седим тук, дук. Да. Кажи, какво става с тебе нещо? Какво хубаво ти се случи днес? Много съм добре. И ми порязах се, дигнаха ми колата, да. Сложиха ми скоба, още какво хубаво, разкошни неща. Да. Много бавно става тези. Нищо. Да разкажи тогава вчера какво хубаво ти се случи. А, вчера пък разкошно ми станах, лъзнах се на стълбите у нас, защото бях налекло за дете ми. Да, едното ми куче му ухапа за кръка. Кой? Кой? Бети, уличницата. От улицата деца ме взела. Бети. Между другото, разкажи историята. Много интересна за Бети, наистина. Да. Бети, я видях във Фейсбука на момиченце, беше с него, как е изхвърлена в едно поле край Пазарджик. И от глад миличката е яла камъни. Срупкала е камъчета. Много тъжно, нали? И аз обадих на това момиченце и писах на лични да ми докара Бети, въпреки че вече имах 3-4 кученца, хищни ми беше до Бети, но... Сега вече Бети живее у нас, но стана доста голяма, към 30 кила. Защото на снимката беше мъничка, викам, колко да е това хайванче. Но нищо, знаеш, че готвя доста, така че винаги остава винаги и за има, тях. Винаги има и за готова ли си сега готова с това? Готова съм с чесъна. Тук добавям и сега червения пипер, знаеш, че аз имам слабост към него. И аз. Много особено към пушения на пикантина, аз ще го ползвам за моето бобче. Ти пушения ще ползваш, ще ползвам класическия. Да. Така, една чайна лъжичка горе-долу. Кимион също чайна лъжичка си слагаме. Тук така, да стане още по-хубаво. Добавям си зехтин. И зехтина е примерно 3-4 супени лъжици, 5. Да. Горе-долу. И това е всичко, което ни трябва първоначално. А, глупости говоря. Кате, значи, казвам, супер много съм почнала да забравям. Какво правиш ти с... Имаш ли го този проблем?
Имам го, Славенчо, но ме ми от възрастта на теб не знам от какво ти е. Разбираш и супер, супер много забравям. Знаеш защо? Защото ни е напрегнал живота, защото мислим за хиляда неща. Записвам и... си и забравям да си записвам. Да, еми това е. Дето аз казвам на една приятелка Валя, Валя, ама имам Алцхаймер и тя е не, Кейт, нямаш Алцхаймер, защото тези, които имат Алцхаймер, не знаят, че забравят. Така че съм спокойна. Да. Слагам си от тази поправка, за която ти казвам, между другото, в началото, виж микс сушени зеленчуци, виж как са на парченца. Даже не знам защо аз тук чистих моркови и чушки и целина, като тук вътре има абсолютно всичко. И са градински. Много е хубаво и ето, затварям да. Си и си... Дай си ми я намеря, че и на мен ще ми добре, трябва. Добре, вземи си. А в тази поправка няма сол, между другото, и затова е хубаво да си добавим отделно. И сега си слагаме малко черно перче. Така. И това цялото нещо. Пасираш. Сега това след малко ще си го обера. Разкошно, много, наистина много хубаво. Отрязвам си пънчето на карфиола, да. За да си ми стои стабилно в тавичката. Mm-hmm. Слагам си го така, махаме нощчето и си взимам тази пастичката, която стана и с ръце хубаво си омазвам цялото карфиолче. Много хубаво уха е това нещо, което ти пасира. Почти, браво. Така. Обтриваме си го навсякъде с тази божествена смес от зехтин, мащерка, чесън, червен пипер, кимьон. И зеленчуковия микс. Зеленчуковия микс също така вътре сложихме. Много хубаво ухае. А то бързо ще се изпече, защото карфиола е доста нежен и си става... Да, като обаче, когато е цяло, да. А не е нарязан, отнема малко повече време. Нищо. Но точно докато стане твоето бобче, например. Да. И сега, може да те помоля през това да, време? Да, може. Някъде имах лимон. Mm-hmm. Ей, там се е скрил. Да, давам ти го. Тук малко пръснах навсякъде, но това не е да проблем. Да го поливам ли? Поливаме сега с лимончето. Mm-hmm. Жалко, че нямаш някаква раничка. Знаеш колко е приятно? Имаш раничка. Ето тук да имам на палеца. Намажеш с лимонче. Така. Ето така е страхотно. Mm-hmm. Сега това хубаво нещо, оттрито навсякъде. Си взимаме фолио. А, ще го увиеш. Ще го увием. За да го задушиш. За да го задушим. Браво, Славена. Нещо, да си поеме аромата и в един момент, ох, да. Как щипа това нещо. Ох, да, радвам се. Ох, да. Много е хубаво. Така. Увивай. Искаш ли още да ти откъсне? Да. Добре. Ето се правя всякъде. Това си го оставяме тук долу, защото след малко ще добавяме различни неща в тавичката. Добре. Това нещо отива във фурната на 180-200 градуса за около 30 минути, след което вадим, за да добавим следващите неща. Добре. На тебе, докато ти се пече карфиолчето, uh-huh. аз тогава да започна ли с бобеца? Да. Сега, Славенка, за боба всички знаем, че обича лук. Нарязвам си лучето, задушавам си го, ще си сложа, обаче искам да опитате, когато готвите боб, да си сложите два вида мазнина. Олио и масло. Наистина ви казвам, умолявам ви да опитате боб с масло. Колкото да ви се струва странно, става страхотно вкусно. Ето лук. Една глава лук, така големичка, както виждате, защото боба ми е доста. Боба ми е сварен, чуден, мекичък, разкошен боб. Сега да ви кажа честно, няма да ви лъжа, че аз съм го киснала това боб и съм го от вчера. Вече има бобчета в консерви и не се занимавайте да киснете цяла нощ, след това да хвърляте една-две води. Трябва да си улесняваме живота. Нали, Славен? Точно това ще я ти кажа, Кате, че не е винаги задължително да избираме най-сложния начин да се случват нещата, мислейки се, че това ще доведе до най-добрия резултат. Ми да. Много често наистина може да си улесним ежедневието. Сега, честно казвам, вкъщи, когато правя, винаги правя точно това, което ти кажеш. Кисна го от предната вечер, го слагам, да. Слагам го да варя. Да, шо си го първа вода, втора вода. Ами както забелязваш, боба ми е разкошно сварен, изглежда много да, добре, да. Чистичък, прекрасен и не си губя времето с него.
Ето сега ще си задуша лука. Какви дома на? Готово. Така. Слагам зелена и червена чушка, за да ми е красиво и да ми е ароматно и да ми е приятно. И тъй като боба ми е готов, след това направо ще го сипя в една тенджерка, която си нося. Ще замеся малко тесто и ще запечатам капака на тенджерата с тесто, за да не излиза от никъде. О, много ми това. Люти ли си? Да, аз на мен нищо не ми. На мен рядко ми люти, да ти кажа. Слагам си зеленчуците, които трябва все пак леко да се задушат. Даже малко да повъртя, като бола ми е готов и няма да се вари дълго време. Морков. Много хубав този бобец, но, както знаете, аз обичам нещо местно да има в боба. Или ще сложа ни пушени гърди, или някаква слагам някаква наденичка. Този път ще сложа една сланинка. Защото сега новите изследвания показват славенче, ако не си дочула да ти го кажа, да, че сланината въобще не се оказа, че е вредна. Преди казах, сланината холестерол, не е добре това, не е така, славенче. Сланината е полезна. Мен да го знаеш. Може ли да продължим сега? За какво е полезно? Не знам точно. Не знам точно, но ти казвам. Така, я да намалим малко, моля. Благодаря. Сега, виж какво слага. Виж как ухая от месото. От маслото, да кажа. За само да... месо има в главата, разбирате ли? Смисъл, няма нищо по-сно тук. О, пушения червен пипер. Пушения червен пипер на пикантина, мило, то е фантазия. Наистина, фантазия. Наистина е уникална тази. Да, бъркай, бъркай. Солва пикантина. Бъркай. На всичкото отгоре, не стига, че всичките подправки, които ги имам свежи като телина, и ще добавя и от... микса. Знаеш, любимия ми микс. Ето ми любимия ми микс на пикантина, който мога да си го ползвам многократно, защото има ципче. Отварям си го, добавям си колкото искам и след това си го затварям с ципчето. Това, аз ето това само мога и така да го ям, разбираш? Уникална. Да, разкошно е. Ето така слагам обилничко. Вътре има всичко, виж, и морков, и целина, и подправки, ама нека да си сложа. Да е богато. И не е солено, да. После слагаме малко прясна целина. Въобще е този боб доста богат от към подправки. Взимам за вкъщи. Да. Моля. Ще ти сложа сега в едно бурканче за вас. Да. Ама със сланината, не? Със сланината, защото те децата ще дадат. Как ще ти... А на мен може да ми отделиш малко преди да сложа сланината. Преди да сложа сланината. Въпреки, че трябваше сега да я сложа, но заради теб няма не, да я слагам. Не, не, направи си го както трябва сега, както си ти. А сланината? Със сланината си го направи. Но ти няма да ядеш. Абе, слагай си, ще взема за децата. Аз вкъщи ще си го направя без. Ох, не, не, тази сланинка. Ох, майко мила. Сега виждаш ли как имам три вида сланина? Виждам ги много ясно. Не, чакай, ги виждам. Опитам, да не е развалена, бе. Така, от тази. Така, от другата. Нещо ми липсва, още два вида сланина ми липсва. От другата. Не е тази да ви да. Така. Почти съвършенство сме постигнали, просто последен трети елемент. И от третата сланина. Три вида сланина. Да. Твоите деца една вечер ще вечерят с нещо вкусно, нали? Ще хапнат хубаво, нали? Ще ми занеса от твоето бобче. И както казвам, този другото... бекон ни остана от едно друго нещо. От един десерт, който е трябва просто и се замотава в хладилника. Няма да го хвърлям, ти казвам. Няма. Не казвам да го хвърляш. Оп. Слагам и бекона. Ани го вкъщи обича. Какво забравя? Ай, извинявай, кажи какво обича. Не, като каза за сланината, защото съм пробвала така да взема сланина, да нарежа, нали да си хапна. Ема категорично отказва, обаче Ана. Яде сланина ли? Разкош. Ана само се застана до чиниката и мама още. Миличкото дете. Обича си, обича си. Виж сега колко е красиво и цветно. Много е красиво. Сега ще му сложим и едни доматки. Да. И славенка. Взимам тенджерата. Сложи ли мазнина, че не помня? Посна ти е сланината според мен.
Взимам си тенджерата. Тази си е тенджера от нас, съм си я донесла, за да излепя капачето. Много е хубаво. Ето ми бобеца. Да, сипаш си го направо. Слагам си го вътре така направо. И сега много важни подправки трябва да добавя, които... Да, аз ще го сипа тук сега. И си... О, леле, Боже! Малко да стават тези неща. Винаги и навсякъде. Да. Ага. Добавям водичка. Няма да слагам много вода, тъй като боба е абсолютно сварен и няма как да се изпари. А аз този боб ще го запека. Той няма да е варен боб, а ще е печен в урната. Боба в гърненце. Боба в гърненце, тъй нареченото боб в гърненце. Много ми се иска да сложи една купче на пикантина. Просто като видя толкова много поправки на едно място, не мога да се спра. Искам да си представите как пазарува само, нали? Така като следите. Да. Как като, просто като видя нещо, тя се изкушава. Особено ако съм гладна, става много лошо. Но то при всички хора е така. Да. Те не това хората казват, че не трябва на... когато си гладен да пазаруваш, като влезеш в хранителен магазин, защото... Аз много често така. Тъй като вече съм сложила малко сол, няма да слагам целия бульон, да не стане някоя грешка. Да сложа още малко пушено пиперче така. Да ми е по-червено безславен, че не ми се подиграва. Не се... А, дивисил. Дивисил е важен. Важна правка за боба. Дивисил. Бульон сложих, червен пипер сложих. Още какво не съм сложила? Джоджан! Ти си виновна. Аз те разсейвам. Ти? Аз те разсейвам. Не. Значи, джоджан на пикантина мирише просто адски по-различно, отколкото другите джоджани. Обожавам. Ти виж какво ухание. Уникално. Да. Супер свежо. Айде и джоджанче. Всички подправки има моя бобец. Няма никаква причина да не стане разкошен. Разбърках го с бульона. Аз искам да си замеся, миличка моя, малко тесто, за да залепя капака на тенджерата и моето бобче заминава в урната и след това се отдавам изцяло на твоя карфиол, нали? Да, той наистина доста постно изглежда на фона на това, което ти спретна. А, не, това са си различни ястия, моля ти се. Ето брашно, само брашно и вода. Нали, няма да го ядем това? Да. Просто. Искаш и аз да не ти се разлепя? Чакай, стой. Порязах се, благодаря. Да, виж как мога да те лъжа, че съм се порязала. Винаги. За да месиш ти. И не само за това, за всичко може. Става ли тестенце? Ами да. Малко да. Водичка искаш ли? Не, не. Стига. Така. Бобеца, как ти се вижда на гъстота? Добре. Да, ми се вижда, да. Добре. Слагам му капачето. И ето, мисля, че е готов. Давам ти. Много ти благодаря. Няма защо. Лошо се порязах, много остър нож. И малко съм такава, се бързам. Че ли ме чака дете в нас да кърме. Готово е. Добре. Ето сега. Така, много добре ми го замеси. Добра си. Уча се. Да. Ти си се научила, ти какъв хляб правиш. Ето с това тестенце, което ти замеси. Ще запечатам тенджерката. Тук има една малка дупчица, откъдето все пак ще излиза, нали? Защото иначе трябва да излиза от някъде... парата. Да. Но ще стане така по-вкусен, да си се задушава. И разкошно бобче, чудна вечер, и твоето карфиолче, и някакъв хляб. И просто... Вижте колко бързо стават тези неща. Аз не мога да защо някои жени си поръчват по телефона храна. Бе, не дейте така, бе, момичета, бе. Моля ви се. Е, не, чакай сега. Има инцидентни случаи, в които... Така е. Нали, инцидентно може да се случи. Не, така е, пиле. Да ти отварям? Да, моля. Слагам боба. Уникално. Уникално готов. Моля се. Каква ще ме тази фурна? Колко време? На колко градуса? Ами, сложила съм е на 215 и някъде около... Защото боба е готов около 20 минути, 30. Супер. Няма нужда от повече. Бобчето е сварено. Така, карфиолчето си го местим в тавата тук и слагаме... Ма той е почти готов. Да. Слагаме домати в тавичката. Уху.
консервирани домати. Какви са тия яданите, които ти измисляш, бе? Ти си направо върха. Сега ще си попия и от това, и от това сосче. Да. И мажем карфиола отгоре с тахан. Бре. Сега ще видиш какво ще нали. Ще си го разнеса навсякъде. Това е наистина едно предястие, да го наречем такова, с което може да си впечатлите гостите. Когато го поднесе. И много лесно стана, защото ти само разби подправките. Да, лесно е, просто наистина в случай отнема малко повече време. Час и нещо, нормално е цялото нещо, да. А с това кашкавалче веганското какво ще правиш? Сега ще видиш като го върна във фурната. Само последно, лимона, сока от лимона, който използвахме. Да, сега ще настържаш коричка. Точно. Не ти ли е едричко това денце? Не, няма нищо. Няма значение. Много е. А така сега размазваш и коричката от лимончето. Сега така навсякъде. Да си намажем. И го връщам във фурната за още около 20 на минути. Добре. През което време ще направим соса. Ай, соса. И сосчето. Ей, да, жена. Аз ще помислам, викаше дядо ми. Така, соса. За соса. Взимаме си два вида веган кашкавал, обикновен и така с вкус на чедър. Около 200 грама от всеки един. По-добре обаче сега да се разтопи по-бързо, ще си го нарежа. Може ли само да опитам едно малко печено, за този ми е любопитен. Оранжевия го опитах. Като кашкавал си. Това си абсолютно кашкавал. Нали? Що не първо е направено? Ами от ядково мляко най-често. Има също така и от ядки. Не знам дали си пробвала от кашу, примерно. Най-често се среща. Смесваме двата вида кашкавал. Да. И около 200 мл вино. И това става нещо като веган фондю, да го... Горе-долу, така може да го много визуализираме. Е вкусно, кашкавал. Оставяме го сега, така това цялото нещо трябва да се разтопи и да стане една хомогенна смес. Mm-hmm. И това ще бъде нашия сос, с който ще гарнираме карфиола, а отгоре финално ще сложим малко тиквени семки и магданошче. Браво, бе, рож, бе! След 10 минути се връщаме. Еми ето най-готови сме си ние днес с нашия боб. И с нашия карфиол. Разкошния карфиол. Сосът ти стана божествен. Я да видя. Ето. Гладък, чуден, с винцето и сирената. Ето. Просто изглежда толкова апетитно, че нямам търпение да си сервираме. Ами да започваме. Както виждаш и моят боб е готов. Малко е горещ. Но ще разчупя това хлебче. Това тестенце. Не, горещо е. Ще се изпариш. Ето така, идеално. Това даже може да си го изяде човек. Стой. Стоя. Ето направо така. Оле-ле, майко мила. Оле-ле, боже, то са куп аромати на едно място. То дивисил. Малека, това е божествено. То, нали е божествено? Ао, сипвам. Сипвам. Да. Чакай да ти дам, че никакъв. Цветен, шарен, красив и вкусен бобец. Направете си от дома, защото на българската трапеза винаги трябва да има едно хубаво бобче със сланинка. Най-вече. Добре. Айде сега и ти сервирам. Се към теб. Сега, разпада да отрежа, се. Трябва да отрежа една хубава филийка. Да. Желателно. Спуши така да ти помагам да държа тавичката. Разпада се. Не, ми разпада се, защото карфиола просто се разпада. Да, вярно е. Ето и абсолютно сега. Готов. Оп. Чакай да сложим и това парченце. Малко домаче. Момент, и с така. Ето така. Соса от сирената. Сега. Отгоре ще си полеем от това хубаво сосче. Слагаме малко тиквени семки. Малко пестиш от сосчето, защото ти имаш цяла купичка. Мишето не обичам да ми е полятъченият. Добре, сложи малко почти, и от доматките. Финално. Ето така отстрани ще си го сложа. Ето ги нашите предложения. Бобче, карфиолче. Да. И сега ви благодарим, че бяхте с нас. Гледайте нашия канал. Гответе си,
коментирайте ни. Точно така, защото... Знаете, че има награди. Точно така, Катята го каза. Когато се абонирате за канала и коментирате под видеята ни, имате шанса да спечелите една от страхотните ни награди. А освен това, по този начин си комуникираме с вас, следим какво ни пишете, за да може все пак да ви бъдем максимално полезни. Благодарим ви още веднъж, че сте с нас и до следващата седмица. Чао! Чао! Я да опитваме. Кажи, че гладни сте им така по цял ден, като готвим. Ами да ти кажа, аз съм си гладна. Гладна ли си? Mm-hmm. Това бобче не ще ми дадеш за децата? За разбира се, слагам ти за децата веднага бобче. Сега да опитам от соса, много ми любопитно как е станало. Mm-hmm. Нож ми трябва, седно съм, не знам къде. Леле. Нали? Не, че се хваля, ама боба ми е. Божествено това е. Mm-hmm. Просто е. Я да опитаме така. Нямам търпение да ти опитам. Аз карфиола, защото аз боб мога да си готвя всеки ден, ама такъв карфиол не. С соса. Аз ти казвам, че слагаш малко сос, ти не обичам да има много сос. Стига ли? Да. Оле ли, разкошно е. Браво, Славенка, фантастична си. Лъжица да. Mmm.